И здравейте хора, аз съм Дъбълбъги и днес снимам в Total Freedom на Майнкрафт. Така, само да кажа нещо. Да, нещо ви говори Тангуса. Да, тук направя някакви идиощини. Аз съм Тангус и продавам яйца с панак и млеко с шунка. Олегофрен, какво да се прави? Така, нека започваме. Ела, следвай ме. Не знам какво е. Така, хора... Някой ми сменя името, не знам кой, ама ще му еба момента. Така, гледайте сега, гледайте какъв меч. 127 милиарда, всеки енчант, най-хубавия меч, който може да имате. Това звучи малко тъпо, като го казваш, ама... Да си оправям името, че кой идиот! Това е много тъпо, между другото, да ви сменят името, не би трябвало да имаш тази команда. Кой е забранено да се смени? Кой да каже? Аз ще ги репортне, ще видят. Тук е Фернандо, но не собствен е тук. What the fuck, бе? Да... Човек, аре да тръгваме на някъде. Да покажем спауна. What the fuck, откъде тази музика? Да... Аха, тук парад парти. Иха! Искам и аз. Тук има някакъв дъма, който ще го щукам в стомеч. Абе на спам! Така, ето... Тук глупостите партито, ама тая музика е скапана. И най-готиното в този сервер е, че като ходите по вълната, тя става като трамплин и си скачате на воля. Чакайте, Warp Jump. То Jump аз го бях направил. Ей, всичко са унищожили. Нещастници. Ето не мога да Warp Jump. Аз тук си бях направил един огромен jump и си вскачах на воля, ама... Да, и това съвсем скоро ще ги репортна и то пред вас, хора, да е по-прецакано, така да се дразнат. Да, забравих да кажа, че сървъра има FreeOp, ще дам IP задължително. В смисъл, някой може да се прекръсти на админ, обаче на истинските админи им пише супер админ, така че не се заяждате, ако видите някакъв да му пише супер админ, защото ще ядете бан, кик и мют. Да. Също така, вие имате почти всички команди на опнат човек, само без бан, кик, мют и може би още няколко, но... Да, хора, както виждате, никога не пишете ето това, защото първият човек го баннаха за минута. Да, мога да ви демонстрирам, ама не знам за колко време ще ме баннат, иначе ако знам, че за една минута ще го направя. Също така не карайте хората да пишат мат, защото заради това ви банват към 24 часа. На мен лично са ми го правили, е много гадно. Не трябва да грифвате и да. Все едно сте в обикновен сервер. Добре да пиши и ръгла. Защо? Защото ме банна. Ти се продължи това, аз ще намеря начин. Да, колко време те бамнаха? Трябва да ти пише, като се опиташ да влезеш в сервера. Не, собствени сме, кой сме? Да. Значи днес ще ме баннат. Ама той ти пише обикновен за колко минути си бамнат. Да, ето някакво момиче тук.
Какво още да покажа, че не се сещам? Малко Транс и Мунбан. Да, не пишете, както чухте, RL, мат и ако има още команди, не ги пишете. Аз току-що научих за Рело. Да, и аз. Ще пробвам да влезам с друг никнейм. По принцип банват по IP, така че... Добре. Бан IP ме завинаги, май. Не знам. Не е за винаги. Да, ето както виждате, тук има джъмп и аз скачам. Иха! И се надявам да стана. О, влезнах! Еми да, хора. Това е система. Опа. Аз ще опна. Типс не си вътре. Аз съм Файжди геймър. Тайжди. Оп. Чакай, бе. Къде си? Ами аз съм на спауна. Абе, опна. Къде си? Фахди геймър. Ето те, хай. Абе, то след малко ще бамнат с това, каже го, Тангус. Ела да се представим, застани до мене. Не, ела бе. Ела тук до мене, ето го. Това му е другия скин, не че играе с него, ама е така резервно, това съм аз. Добре. What the fuck, бе, тази музика няма ли край? Кой предпочи скочи? Там ли той? Ами, може би тоя. Защото с Тангус играеш от много време. Ете музиката. Аз ще знам. О, аз тука. Не, тук бе. Аз го изказвам. Кой ще се правиш? Ей, той е грифа. Борд. Борд, искаш ли да момче? Ох, аз го пиша така и сега почвам. Аз ще пусна някаква музика, която не е. Ей, сега гледай в чата какво става. Така почвам. А ти как го пишеш това? Еми с една команда наклонена ми. И така всички разбират. Благодарим. Пуснах модерна музика. Маха се. Пуснах някаква музика. Грифа же, лъжец Мършав. Я го репортни. Да, хора, мисля да е това за клипа, да нови е харесал. Ела сега, ела при мене. Абе, седим са очите да свършим. Теб са го взели. Дай аз си читне така. Читнах си, ела са при мене. Ела бе. Е така, дай да седнем са във въздуха. Чакай бе, това го махни. Фък. Ела при мене. Ай сега седи на едното. Не си слагай такова. Аре бе, човек. Така и да, хора, това беше... ще де. Чакай бе. Абе, гледай та бе. Я репортни. Не мога да свършим нищо.
Абе, ама грозна овца гадна. Отбърнаха неща. А ще ме опнеш ли? Да. Излез с фах геймър. Да. Тук само сте. И някакъв... Аха, да, фах геймър. Излез с него. Излезе ли? Ами, добре, дай сега да седнем ето тук. Чакай, ето тука. Седни до мене. Шит бе, що не мога да седна? Няма пак. Дай си взема една и да свършвам клипа, че ми писна вече. Аз трябва да ме диджей. Ела при мене. Ела при мене, бе. Къде си ти? Тука. Ай са. Седи до мене. Еми, да, хора, това беше от мен. Не забравяйте да лайк, саб, комент Къде така? и чао.